изградено от присъствието на капитана Андриан Краев, Асен Митков и Джават Ел Джемили в предни позиции. Бразилското трио, за което и наставника на днешните гости Дино Топ Ньорер загадна, че неговите футболисти трябва да внимават изключително много. А именно Роналдо, Уелтън и Рикардиньо. Що се отнася до гостите, Кевин Трап застава под рамката на германската врата. Уилям Пачо, Робин Кох и Тута. Едно от нещата, които сините фенове се надяват да бъде в полза на техните любимци. Грешка сега на Асен Митков. Възможност за Айнтрахт. Изстрел от дистанция. Пламен Андреев с добра намеса. Опасността все още е на лице. И в 6-та минута гостите излизат напред в резултата. Рандал Кол Муани се възползва от създалата се ситуация. Френският централен нападател се разписва във втора поредна среща. След неточността, допусната в разиграването на сините. Асен Митков е човекът, от когото бе отнета топката. Подаването на Кол Муани, изстрела от дистанция. Остава известна въпросителна тук около позицията на Марио Гьоце в момента на удара към вратата на Пламен Андреев. Отправен от жуниор Динае Бимбе. С достатъчно класа и опит разполага Марио Гьоце, за да бъде пределно наясно, че в подобна ситуация от създалия се ъгъл би било изключително трудно да преодолее Пламен Андреев. Именно за това световният шампион с Германия от 2014 година и герой от тогавашния финал реши да комбинира с Рандал Кол Муани. За Левски все още на лице е надеждата, че именно Гьоце може да е в нередовна позиция в момента на удара на жуниор Динае Бимбе. Главният арбитър Адам Ладебак очаква решението на хората, отговарящи за системата ВАР. Този човек, Ладебак, веднъж бе замесен в матч на български отбор, но не ръководейки го като четвърти съдия в хода на гостуването на Лудогорец в Брага, загубено с 2-4 от Спортинг. Разглежда се, да бъдете сигурни, и потенциално нарушение срещу Асен Митков. Цялото това забавяне, струва ми се, даващо надежда на сините фенове и футболистите на Николай Костов, че ранният шок за домакините може и да се размине в тази ситуация. Защото тук играчът с номер 7, Омар Мармуш, игра с топката, но пък видяхме на последното повторение много ясно как закачи като с кука крака на Асен Митков. И тук вече всичко опира до тълкование. Струва ми се, че това попадение може и да не бъде зачетено, а резултата да остане 0-0. В крайна сметка обаче гол е потвърден. Хода на домакинството срещу Апоел Бершева. И не само той имаше възможност да го направи, защото миг по-рано изстрел на Джават Ел Джемили бе блокиран отново от сходна позиция. Нарушение тук срещу Рикардиньо и пряк свободен удар в полза на Левски. Претенции от страна на част от футболистите в бял-черни екипи, свързани с това, че Рикардиньо е потърсил контакта в тази ситуация и се е строполил на тревата, без да има съприкосновение с противников футболист. Гледаме отново тази ситуация. Дори да е така, само по себе си посягането на Аурелио Бута бе такова, което повлия на равновесието на Рикардиньо, макар от това повторение, струва ми се, наистина контакт между двамата да нямаше. Все пак, като типичен централен нападател, извлече максимума от тази ситуация Рикардиньо. А това се очертава като една много добра предпоставка за главоболия за човекът, чието лице видяхте преди малко, а именно един от многото национали в тима на Айнтрахт Франкфурт, Кевин Трап. Джават Ел Джемили. Може ли малко повече
От 10 минути след попадението на Рандал Кол Муани, Левски да отговори и резултата да бъде изравнен. Отговора на този въпрос, струва ми се крие в десния крак на Джават Елджемили. Позицията е повече от изгодна. Джемили стреля над вратата. На гостите. Здрав сблъсък, който се получи там между Рикардиньо, струва ми се, и Йенс Петер Хауге. Настъпи топката и се подхлъзна централния нападател в синьо, след което много неприятно Йенс Петер Хауге е понесъл удара от инерцията на Рикардиньо, се строполи много опасно върху врата на футболистът с номер 9. Следствие на което Рикардиньо ще се нуждае от медицинска помощ. Тук струва ми се говорим за ситуация, при която действията и на Рикардиньо, и на Йенс Петер Хауге бяха абсолютно неволни. За Николай Костов безспорен Себастиан Роде. Макар и футболисти като тях, прекрасно виждаме в днешната вечер достатъчно успешно заместени от многото качествени играчи в тима на Айнтракт. Възможно сега за Левски! Какъв пропуск на Роналдо! Пред опразнената врата на Кевин Трап, Роналдо, струва ми се, направи по-трудното в тази ситуация. Очертаващия се пореден бразилски гол в синьо, в крайна сметка обаче не е на лице. Уелтън бе човекът създал проблеми в тази ситуация за поредна противникова отбрана. А струва ми се, абсолютно нищо в повече не можеше да се изисква от действията на играчът с номер 17. Който взаимодейства по прекрасен начин с Джават Елджемили, на чиято сметка също трябва да отидат немалко комплименти. И резултата, и то в момент, който от психологическа гледна точка можеше да даде огромен импулс на родния тим и да шокира Айнтрахт, който тук е много близо до втори гол. За щастие, успешната намеса на Пламен Андреев разделя гостите от второ попадение. Претенции от страна на Рандал Кол Муани. Чакаме повторението, за да видим с какво са свързани тези претенции. Вероятно с известно задържане срещу футболистът с номер 9. Абсурд. Все Кордоба протегна ръката си. В никакъв случай обаче нито за момент не задържа за фланелката Рандал Кол Муани. Именно през неговата зона Роналдо създаде немалко проблеми на защитата на орлите. Митков. Технично подаване към Уелтън, който е в наказателното поле и пада. Нарушението обаче изглежда извършено от бразилския футболист на сините. Миг преди Уелтън да се строполи на тревата. А струва ми се и с жеста към главния арбитър самия Уелтън призна това. Вероятно това повторение ще ни покаже дали има нещо непозволено от гледна точка на контакта между Уелтън и футболист на Айнтрахт. Не успяхме да видим. В последствие обаче единоборството между Кох и доста скоро събра Джават Елджемили. Добър пас по диагонала към Патрик Габриел Галчев и първи епизод от срещата след появата в игра на футболистът с номер 22, в който той може да комбинира със своя съотборник. Уелтън! 1-1 или не? Толкова близо, но накрая и толкова далеч. На сантиметри от левия страничен стълб
на вратата на Кевин Трап премина топката, отклонена с външната част на десния крак на Уелтън. Левски бе много близо до това да изравни резултата в ситуация, в която, разбира се, остават и съмненията около това дали Уелтън не бе в нередовна позиция, имайки предвид и че след подаването на Галчев Роналдо отклони топката. Може би този гол нямаше да остане в случай, че Уелтън бе отправил точен изстрел. Очевидно проблемите на Жереми Петрис не са напълно отшумели. Крайният бранител в синьо няма да може да продължи този двубой. Илян Стефанов ще влезе в игра на негово място. Нещо, което струва ми се ще върне по-назад Патрик Габриел Галчев. Ще върне обратно на фланга Роналдо. И нищо чудно Илян Стефанов да поведе атаката на сините в хода на заключителните 10 минути футбол. Аплодисменти за Жереми Петрис, който очевидно с помощта на медицина. Възможно сега за Роналдо, който е в наказателното поле, пада на тревата. Адам Ладебак отново безбълвен в тази ситуация. Кристиан Димитров в последствие с пожертвователен шпагат и няколко футболисти в синьо, които се втурват в протести към главния арбитър от Швеция, който показва жълт картон на Цунами. Видимо изнервен от мълчанието на главния съдия. Левия краен бранител в синьо. Да видим отново Роналдо в по-добра позиция. Въпросът е дали позволи в тази ситуация на Уилям Пачо да играе с топката. Нещо, което видяхме, че бе на лице. Отново обаче се връщаме на ситуацията от първото полувреме и претенциите на Левски за нарушение срещу Асен Митков уневинявали отбраняващия се футболист играта по топката. През първото полувреме съдийския екип бе на мнението, че макар и препънат, Асен Митков не е бил фаулиран. Да видим тук какво ще бъде решението на главния арбитър. Поне на мен струва. Мисля, че за съжаление в тази ситуация, заради ето това докосване с левия крак на Уилям Пачо, дуспа в полза на родния тим, много трудно ще бъде отсъдена. Струва ми се и след преразглеждането на ситуацията с помощта на системата ВАР, играта ще бъде подновена. Хвърля към Стефанов, който не успя да се пребори във въздуха. Кордоба сваля към Дарван. Топката трябва да бъде изкарана на фланга, където Уелтън я очаква. Фадига може да стреля. Фадига! Изключително! Загадката Сими Фадига, който бе посрещнат с много съмнения от феновете на сините, очевидно започва да разкрива своя потенциал. Скорост на изстрела на Фадига, с която вероятно се придвижват влаковете стрела в Германия. А това бе нещо, за което Кевин Трап остана неподготвен. От ниските нива на френския футбол и отбора на свободните агенти в страната до голмайстор срещу Айнтрахт. Такава историята на Сими Фадига в последните няколко седмици.
Футбол е магия, уважаеми зрители. Факт, който в момента вероятно самия Асими Фадига все още не осъзнава. Левски е сред тимовете, които могат да получат подкрепа, дори такава, на която германците не са свикнали да стават свидетели, а опасността не дебне само от двамата бразилци, дори не назовавайки ги по име.